Ihsan Irarane, frate, din Biotop. На Майорце. Майорце. Как у себя? Сесть на погоду в реалити. Видишь, как будто просто. Что? Что смешно? На Мазане. Так, я чуем, есть то дружество. Есть то познание. Есть то дружество. Некие люди се вспоминят. С каким я имею то дружество? Поспорно, не хочу. Да. А, видишь. Ти правиш за информация. Шта стеша? Ништа, они су пуши, они тара пуши. Не знам, Лукси и Мирма се муваю и тако. Кој хим? Ти слати, да. И зашто се пусти пиче? Да, не могу ја живет. Ја не ми спори што се ми изјави, типа. Ја имам, ја имам заничку пријатели, тој е мој кућни пријатели, значи да мога. Сам нема да се лепи Мића. Naravno, mogu. Ali to je malo, nisam ja upoznala njega prva, nego moja majka nije doznala njega, ne razumiješ. Čuš ti ne? Ovo kada ste biše? Iz Beograda, to je kod iz Prijepolja. Tamo gdje janješ? A ovdje živiš gdje? Krnječa. Krnječa. Nisi čuo se Krnječa. Krnječa, oče voda. Da. A za? Vidiš kako ti odmah, imaš te predras uvijek. Da. Ti svi imati isto društvo. Da. Ne. Da. Ne? Da. S kim imam isto društvo? Ja razumim ti sad s kim. A to mi je kućni prijatelj, znači moja majka ne zna, sestra, tetka, ovo, ono, ne znaš? Šta ti? Nas. E, ja vam odbijem, dađi. Nemoj da čačkaš. Osviđu da sutra. Mi nekad ne krvu. Svaki sljedeći. Max, u sebi. A da, ovo. Pa dobro. Pa šta sam dobio od ovoga? Ništa, 5 godina sam družio samo sebi i ovog govna. A ništa. A ti nisi tako mučio se glupesti? Jesam, ja sam. Sremu života. Nije. Priznam ti za mene, to je generalno ložno. Šta si ti u horoskopu? Ne znam. U poznak. Mislim da sam priznat. Dupli. Nema ti gore. Ne znam kako sam upoznal. Kada sam rođen, te po februar, jel? Jun. Ne, pa jun. Jun? 18. A ja 22. juna. Stvarno. Ali te stavit ćemo napoli zajedno. A ja 22. juna. 4 dana poslije tebe sam. Stvarno. Ali ja sam rak od 20. i djerak raklao. Baba mi je blizu od 20. juna. To zato što je dak ili? Ne, stvarno točno. Inteligentni jako. Prema se. Kako se ovaj reality, ja znam još potpuno drugačije. Reality kako? Ali
Че я не се знаю, допустил я и църни сто. Алекс ми се жалею, че тренира, не ма с кем. Ето ти. Плачеш или нечеш? Да разправим се, давай кината. Може. Може, Толя. Що да ме спринеш за себе, но за това? Да, да. Да не будеш ти и тая напъл. Па ясно, ако че ме се чути сад я пикла. Ще бира камера Сурияна, поди ме теби, що се мете и що се намете. Е, кон мене нема тога. Та съм я, брате, се претърпел от дедата, ако ми зачи. А ще да не ти се дружа с Алион сбог тебе. Що? Само злати бали избачали с бучата, ни ще ни се рекли купили. Реку имаш ту, реку друга, мене реку, ама да нечеш остат. Защо се избацили? Марияна, да се мимо. Тоба Марияна, я се петлям от почетка работи. Како? С кем се си петляш? С Марияна. Ма не, се петлям него, но беше да видим, ако съм дома те кринал. Спърва се само. Чуди ме питам. Не ми права да питам. Па немаш права. Ти си мой нови друг. Па добро да, може да питаш, но ти се погутили се. Мама ли право да питам да си мой нови друг? Да, виж какво да питаш. Избацил ти спорята. Майки. Само сама направила други списък и ставила Мария на Ана. А не избацил. Не ти пиш трябва ли те ръка? Не, не се дължи нещо претърно с женането. Увек нашим. А с кем ти прия, друже? С Карлата Мимич, Миляки. Ой, са много двако. Това не си стопи. Стопи. Осъдиш. Извадиш, мачи. Неща, че ще изгледам аудио долу, ще мога като собрим. И знам кога съм ще те кодил. А ти издавя 6, ел? 99. Господи, да. Лъжи, бре. Да, да, 99. 99. Учил сме и брата му, той не би знал сега. Да, да, да. 99. Я съм 95. Ти сте 5. Така сега да се пресъщам някъде път. Да. Облоч. Ти си се мадал да. Браво, ти си се вече на вода. Звана си се да. Реалити. Сладно. Сватба е слаба, ни битница. Не, аз съм сватба. Организвам ми ранки шеф. Се е български. Сякаш. Майки ти. Казали яблоко. Ще е, сва е бе. Ти сега ще се развала? Не. Бог ми иска да само я падя с бога развода. Пустиш ли си нормален? Па што? Не знаеш за чим да падиш. Па имам. Мислим, сад не имам. Па сад не имаш. Не разбиш о том, што е било, разбиш о том, што е сад. Сад, кад ти, например, ти поред мене не имам разбор да падим. А вече сутра, кад се пробудим, не мога. Окей, ами ще бити стално поред тебе. А сутра, кад се пробудим, мога да плача. А ти се поти поред нея. А потом говорим. Е, овако е се идея.